Здравейте, и това е клипът отговор на Боинг. Всъщност, предизвикателството, което той ми даде, е да направя брояч от 1 до 9. Мислях да го правя с дигитален дисплей, който да брои 1, 2, 3, т.е. с числата да ги изписва. Но просто нямах време тук напоследък и не можех и да снимам клипове, понеже нещо ме заболя гърлото. Тук почнах пак да се разболявам. Не, пак ме... Аз също не съм се оздравял. Така, болен, леко болен, излизам навън, къпя се студена вода, е глупости, такива лапишки работи, знаете ги. Та, направих едно каунтерче, тук са 9 лампи, няма сега да ги броя, 9 са, вярвайте ми, и съм добавил две опции. Едната е Auto Reset, другата е Click Reset. Така и кръстих просто. И ето какво прави първата опция. Почва да брои, 1, 2. Опитах се да ги направя през една секунда да цъква лампа, не знам дали ли ги уцелих. След това започва да си ги изгася. Така. Това беше първият. Включват се. След това сами се изгасят. Може да използва примерно за брояч, ако е 3, 2, 1, старт за някакво състезание, например. Така, да, дизайна, не огледайте. Знам, че е грозен, просто нямах време да стара и дизайн да правя тук. Та следваща опция, отнесах се пак. Клик Reset. И какво прави тя? Натискаме. И започва да брои. Брои. Стига до 9. Но не изгасва. Ето всички са цъкнати. И когато отново цъкна също копче, започва да отброява, т.е. да ги изгася постепенно. Мислях да добавя още един бутон, който при натискане на копчето да се изтриват всички, т.е. не да се изтриват, ми да се изгасват всички лампи едновременно, но не ми се занимаваш, честно да ви кажа. Просто ма фана мързела. И ето го кабляването. Тая мешаница тук не я гледайте, това е просто за да свърша лампите. Не съм ги подредил. Всъщност, броячът е ето това. Ето това, тук е брояч. Изцяло по мой дизайн, всичко си е мое. Тоест, идеята ли? И ето как работи тук, сега ще добавя един бутон. Когато се подаде сигнал, в момента ще го подавам с бутон. Ще ви покажа горе-долу как работи, не знам дали ще ме разберете. Ето първо. Как се издигат блокове, цъкат са лампи. За някои това може би... Тъмна Индия, нищо не разбират. Сега ще обясня горе-долу за какво става дума. Така. След като се подаде сигнал през този бутон, той дава сигнал отдолу и отгоре. Отдолу е свързано към стик пистън, който бута вълната нагоре и така позволява на този репитър да предаде сигнал насам, насам и насам. Този сигнал тук е свързан към лимит пулсатор, следователно това става ти флип-флоп. И така се включва първата лампа. След това сигналът се предава насам. Насам и насам. Така, това тук вече го изяснихме. След като се предаде насам, този стик пистън също се включва. Този изгасва. Този се включва и сигналът продължава по репитърите. И отново, тук брои, то включва следващия пистън, сигналът стига до тук и включва преминава през този блок, където отново цъка тая лампа, я включва, минава през тифлифлопа и след това, нали, подава сигнал към този редстоун, той съответно включва пистъна, той избутва блока напред, преминава сигнала, следващата лампа и така нататък. Мисля, че ме разбрахте. За мен това беше много елементарно. Не знам колко сте ме разбрали. Питах се да го обясня. Да, това тук е системата за клик ресета. Съм я направил. Няма да обяснявам. По проста причина, че няма да ви свърши работа тя. Тоест, няма да разберете точно как работи. И да, няма правя урок за това. Виждате колко е некомпактно, но сметка на това си е мое. Аз знам доста други начини за броячи, но Боинг ми каза да не копирам от никъде. Другият въпрос е, че аз пак нямаш, и да не го беше казал, аз пак нямаш да копирам от никъде.
Просто въпрос на чест, така, да изкопираш някой урок и да кажеш, че твое, това е бати долното. Та сега, моят предизвикателство към Боинг, мале, много се радвам, че пак мога говоря, е... сега ще ви кажа какво. Само тук да намеря някакви блокове. Да направи enchantment table. Е така, деца enchantват айтемчетата. Нали, знаете как се прави, няма смисъл сега да ви го показвам. И някъде да добави два бутона, примерно тук и тук, или един до друг може да са. И когато не сне единия бутон, максималния левел, в случая... Аре, къде са ни тези неща? И максималния левел, в случая той е 26, да се променя. Примерно този, като го натисна, и тук максималния левел да става 30 или 28. И така да се увеличава. Тук ако натисна, максималния левел, който най-долу, да става примерно 20. Или може за всеки левел да се го направи. И да го направи така, че да е сравнително компактно и приложимо на survival мод. А не само на Creative, така да си го правят хората за кеф, да може да се направи в сервер, например. И, примерно, с тип 15 левел, обаче не ви се пада той 15 левел. И изцъкате бутонче. И 15 левел ви идва и си го енчантвате бързо, без да чакате, или може да чакате 100 години, пак да не ми се падне, зависи от какъв късмет имате. Защото на мен ми се е случвало. И знам, че доста по-рядко започнах да качвам клипове. Просто почнаха много да натоварват в училище, нямам много време. Колкото малко време имах, сега имам още по-малко. Някои дни даже Minecraft не ми остава време да играя. Тук се и разболях, т.е. не бях много болен, просто беше ми пресипнал гласа така. И реших да не снимам, защото ми изчезваше гласа, докато говоря малко по-продължително и изведнъж почвам да шепна и ще жафея ни клипа. Та, Боинг, знаеш кое е предизвикателството, аз пак се разговорих тук. Да, както и да е. Това е една некомпактна система, но се радвам. Всъщност не се радвам. И скоро продължавам с проекцията ми на Тиамани, команд блоковите. Следващия епизод ще е специализиран с една определена команда. И да, това беше. Боинг. Да, това е. Вече почнах се чуя и аз какво да говоря. Посетете профила на Боинг, за да видите следващия му клип, в който той ще ми даде на мен предизвикателство и ще изпълни моето. Чао!